Ще ви покажа как можем да сменим езика на програмата, ако тя стартира при вас на английски. А, мястото е тук в менюто файл. След това options. Изчакаме да отворя прозореца. И тук в първия етикет, няма да влизаме насам, а тук в първия етикет в application language, Вместо английски Избираме а, нашия език. Избираме български. А, новото във версия 4.0 е, че можем да избираме и език на базата данни. Тоест, .е. можем да работим на български език, а, например, да изготвяме документи а, на база на друг език, на който е проверена вашата база данни. А, второто място, на което можем да сменим езика, това е още преди да влезем в програмата. Когато тя стартира тук в първоначалното меню, в параметри, също има е достъп до потребителски интерфейс и също можем да сменим на нашия желан език.